измина и да бъдеш щастлив. Обичам те и спокойно се, обичам те да ми е по-твоето бе, обичам те да мога и аз без те не мога. И сега да обърнеш само сте. Помисли кажа всеки правото има, да си да извина и да бъдеш щастлив. Благодаря ви много за улиснетите. Сега, понеже знам, че не ми се играе ключец. Момичетата не иска да играе. Искате ли да играете ключец? Ключец не иска ли? Властето мане и властта. Няма да пея сега с това. Цяла вечер е така. Само робчета е. Аз казвам Боро, мал, лоши хора съм видял, бъднашен ли е сливи си. Коя е рожденичките? Ялборда, веднага да приема. Знаеш какво е хубаво сега, че никой не мога да ми каже, ей, цигани, защото всички сте цигани. Иначе в България, като излезна, мангал, къв се правиш? Мангал му плаща 10 лева за входа нече. Как се казваш, Миничка? Айди. Айди? Или Айди? Айди. Добре, дами и господа, подигайте Айлин, рожденичката, която става на 18 години. Само на 22. Тя е мъничка, нищо не знае още. Сега ли не пуши даже? И от кашкамала не бараш. Сигурен се. Коя те любимата песен ли да направя Happy Birthday? Мали го ефекта. Happy Birthday, после ефекта. Айде. Лъпси да го няма.